Добре дошли. Голям Беркадеевич. Да. Сете каде ти по. И сете каде по. Сете каде идвате да не забравяме кој е празник. Много е важен за нас. Шише вино и на ножици. Има всичко има. Ще зарежеме сега. Ела, Бера, да те посресна. Добре дошла. О, добре заварила. Живи и здрави да сме. Днеска сме се събрали тук да попееме, да се повеселиме. Все е така да сме дълги години, още така да посрещаме. Дай Боже, па и днеска е Трифон за Резанна, ден на влюбените. Така. И ми вика, че еврейски ли, какво го казваха? Да. Празник, къма ние си го попризаваме Трифон. Ден на влюбени. На 14. Колко по-стареме, толкова по-трябва да се обичаме. Повече се влюбваме. Повече, да. Ето ги лозичките, после ще ги зарезваме всичко, да се роди. Тая година имаше, до година повече да има. До година повече, дай. Къде са ножиците да зарезваме? После ще зарежеме, сега ще влезнем малко така, да се позастроиме, да пинеме, да хапнеме, ще излеземе, ще поиграеме, ще се повеселиме и така. Хубаво е. Трябва. Живи и здрави да сме. Айде сега заповядаме.
Lago Terreno! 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 Lago Terreno!